Средата, която ни заобикаля, в която работим, отглеждаме децата си, прекарваме свободното си време, е част от живота ни. Но често ние не обръщаме внимание на опасностите за нашето здраве, които тази среда крие. Подценяваме здравната култура. Част от населението не поддържа добра хигиена и не създава особено от децата трайни хигиенни навици. Не се гледа с достатъчно загриженост на опасностите от тежки заболявания, които ни дебнат в заобикалящата ни среда на всяка крачка. Едно такова заболяване е ехинококозата, известно като кучешка тения. Въпросът е изключително важен, защото през последните години се наблюдава увеличение на заболелите хора в България. Има райони в страната, в които процентът на страдащите от ехинококоза или прекаралите болестта е особено висок. Тревожен е фактът, че голяма част от заболелите са деца и юноши. Тази диаграма красноречиво говори за опасната тенденция. Близо 1/3 от пострадалите от болестта са младежи. Съпоставено с предходните години, има увеличение на заболелите от кучешка тения и в градовете. Необходимо е да се знае каква е болестта, какво я причинява, как да се предпазим от заразяване, как да се лекуваме, ако се наложи. И не на последно място, как да се грижим за животните, за да не стават те разпространители на заболяването. Ехинококозата е едно от тежко протичащите у човека хелминтози, която води до чести рецидиви на болестта, продължителна загуба на работоспособност, нерядко трайна инвалидност. По принцип, хелминтозите са заболявания, свързани с попадането в човешкия организъм на паразити, които причиняват увреждания на различни тъкани и органи. Особено опасно е заболяването, когато се прояви у деца. Ехинококозата се причинява от малка тения, която достига 6 мм само и се нарича ехинококос гранулозус. Тази тения паразитира в тънкото черво на кучето или на други крайни гостоприемници и в последното членче се намират яйцата на тенията, които достигат до 800 на брой. Заедно с фекалиите, яйцата попадат във външната среда, по тревата, по зеленчуците, по почвата, по пясъка, в който могат да играят децата, и по този начин се замърсява околната среда. Междинният гостоприемник, най-често тревопасните животни, се заразяват, когато поглъщат тези яйца, попаднали във външната среда. Човек се заразява по същия начин. Но част от яйцата могат да останат и по кучето. Вие знаете, че кучето обикновено се почиства и с език може да разнесе от аналната област яйцата по своята косина. И когато човек контактува с това куче и го гали, ние всички обичаме тези животни, ако не се измият ръцете, след това може да настъпи заразяване по този начин. Когато яйцата попаднат в междинния гостоприемник, в овцете, казахме, че и човек е междинен гостоприемник, от тях се освобождават онкосфери, които имат кукички. И с тези кукички те проникват през стената на тънкото черво и оттам по кръвен път се разнасят в целия организъм, като отсядат във вътрешните органи. Във вътрешните органи, най-често в черния дроб, може да бъде в белите дробове, в мозъка и в много други органи, даже под кожата или в костите могат да попаднат, се образуват вече ехинококовите кисти или ехинококови мехури, които представляват една формация с течно съдържимо в центъра. По-късно се образуват и дъщерни клетки, като тези кисти нарастват много бавно. Те нарастват около 5 мм за 5 месеца. Всичко това показва, че развитието на заболяването е много бавно. Затова казваме, че ехинококозата е коварно заболяване. Дълги години след заразяването хората не знаят, че са заразени от ехинококоза.
тъй като клиничните прояви се появяват едва след като тази киста нарасне, а тя може да достигне и до размер на детска главичка. От своя страна крайният гостоприемник, кучето, се заразява, когато изяжда вътрешни органи, които съдържат такива ехинококови мехури. За съжаление, това става най-често при кучетата, които са охрана на овчите стада, защото на тях най-често им се хвърлят органи, които са негодни за консумация от хората. И най-често точно в тази ситуация става един завършен кръг на предаване на заболяването. Т.е. от кучето на овцете, от овцете на кучето. И когато попадне в тази система и човек, той също може да се зарази с ехинококоза. И така, основен източник на заразяването на човека е кучето. То отделя с изпражненията си яйцата на тенията, които са невидими с просто око. Човек се заразява най-често при пряк контакт с опаразитено куче или по косвен път при консумация на недобре измити плодове и зеленчуци, при пиене на вода, замърсена от изпражненията на болните кучета, по време на доенето на овцете и стригането на вълната, при събиране и обработване на животински кожи и така нататък. Това обяснява защо често от кучешка тения страдат и хора, които нямат куче. Болният от кучешка тения не е опасен за околните, тъй като не може да предава зараза. Много важно е стопаните на кучета да се грижат, този верен приятел на човека да не стане преносител на болестта. Кучето се заразява при изяждане на сурови вътрешни органи на болни животни – овце, свине, говеда и други, в които има ехинококови мехури. В червата му се образуват стотици тении, които отделят яйца. С изпражненията те попадат в околната среда, но могат да полепнат и по козината на кучето. Най-опасни са овчарските кучета, тъй като те са опаразитени в най-голяма степен. За да предпази кучето си от ехинококоза, стопанинът му трябва да го храни само с термично обработена храна. Необходимо е и профилактично даване на лекарства – празиквантел на всеки 2 месеца. Важно е ранното откриване на заболяването. За доказване на паразита в човешкия организъм се използват 2 групи методи – образни и серологични. Образните методи са ехография, рентгенография, скенер, компютърна томография и ядрено-магнитен резонанс. Серологичната диагностика е лабораторен метод, който се извършва от паразитолог. Чрез серологичните методи се доказват специфични антитела, изработени от имунната система на човека срещу паразита. След успешното лечение тези антитела могат да се запазят в организма с години. Чернодробната ехинококоза е едно тежко заболяване, свързано с най-честата локализация въобще на ехинококозата, не само в страната, в целия свят е така, в черния дроб. Образуват се кисти с различна големина, от няколко сантиметра до повече от 20-30 сантиметра, изпълнени с течност, понякога пълни с тъй наречените дъщерни мехури. Тези кисти са склонни да развият различни усложнения от типа на перфорации, дисеминиране в свободната коремна кухина. Тези перфорации могат да бъдат и в жлъчните канали, да предизвикат пожълтяване на пациента, още по-тежки перфорации в магистрални съдове или трансдиафрагмални. С други думи става въпрос за много тежки усложнения. Ето защо ранната диагностика на заболяването и бързото третиране на тези пациенти е от съществено значение. Как се осъществява тази диагностика? На първо място, скрининговия метод за диагностиката, това е ехографията. Това е метод, който е рутинен, достъпен е за всички граждани в страната. Ехографски прегледи се правят на много места. Тук от особено значение, бих подчертал, е квалификацията на ехографистите, за да могат добре да разграничат паразитарната, т.е. ехинококовата киста